Здравейте, добри и загрижени хора! Преди да пристъпя към темата на това видео, искам да изкажа най-сърдечни благодарности за всеки един от вас, който се е абонирал за моя канал. Изключително съм признателна за това. Наистина, това наистина ме стимулира и ми дава мотивация и вдъхновение да продължавам да правя смислени видеа, които вярвам, че ще ви провокират по някакъв начин, ще ви дадат една друга гледна точка и вие ще положите усилия да си грижите още по-добре за себе си, за да бъдете още по-здрави и щастливи. Днешната тема, която съм избрала за видеото, е провокирана от един факт, на който аз не спирам да се изумявам. Оказва се, че може би ние, човешките същества, сме единствените същества на Земята, които не се учим от грешките си и продължаваме да ги повтаряме, независимо, че виждаме, че резултатите, които получаваме, не са това, което искаме. За какво става дума, ще ви разкажа след мъничко. Преди това искам да ви помоля да се абонирате за моя канал, ако все още не сте го направили, защото така ми помагате да стигам до все повече хора, които се чувстват достатъчно отговорни за собственото си здраве и се чувстват достатъчно мотивирани да положат усилия, за да го съхранят в дългосрочен план. И така всяка седмица ще ви вдъхновявам с различни видеа и теми, които ще ви провокират, които ще ви помогнат да имате ключови осъзнавания и които пък от само себе си ще ви доведат до това вие да приложите във вашия живот новите осъзнавания и да подобрите своите навици и съответно хранителен режим или каквото е необходимо, за да може наистина да се грижите за здравето, което вече имате. За което ви благодаря предварително от сърце. Вече 10 години се занимавам с темата за храненето. Никога не съм мислила, че тази тема ще ме провокира толкова силно. И съответно съм приложила в живота си изключително много практики и продължавам да експериментирам и да подобрявам всичко, което знам по отношение на храненето, различните видове хранителни режими и храни. И сме да твърдя, че ние хората, въпреки че знаем и сме напълно наясно с това, кое в годините е показал, че има невероятни добри резултати, ние или не достигаме до тази информация, или когато достигнем я приемаме за нещо, което не ни засяга и започваме сериозно да гледаме на нея едва когато вече сме станали жертви на нашите неосъзнати действия и неосъзната грижа за здравето, въпреки че не са попадали много примери от живота на други хора, които са показали, че всъщност това, което правим, е изключително погрешно. И смятам, че че в природата е съвсем естествено, когато някакъв модел не работи, не дава ефективни резултати, някакви разумни сили се намесват и карат растенията и животните да поправят своето поведение. Но тези като че ли разумни сили не действат с такава сила при нас хората, защото независимо, че от толкова отдавна ние знаем кое е най-доброто за нас, ние сме възпрепятствани да го приложим на практика, било то поради някакви външни сили, било то поради някакви наши вътрешни неразбирания и неосъзнати или необясними съпротиви. Днеска ще си поговорим малко повече за храненето и по-скоро ще си поговорим за суровоядството или за живата храна или за хората, които от години назад са видели невероятните ползи на това човек да се храни с изключително естествена, непреработена топлинно-жива храна. И днес реших, за да не бъда празнословна, реших да ви разкажа за няколко човека, които по някакъв начин са ми попаднали в полезрението и
по които наистина са ме впечатлили с своя живот, със своя начин на мислене, с това, с което те са допринесли за човечеството. И смятам, че е редно повече хора да знаят за тях, за техния труд, за това, което те са преживели, за това, което те са правили и постигнали. Вече всеки да си прецени доколко тази информация му е нужна, резонира с неговата истина и доколко може да я приложи на практика в живота си. Аз лично обичам да си взимам от всеки по нещо, което смятам, че на мен ще ми е полезно. Аз съм изключително критична към всичко и не вярвам на нищо на 100%. Вярвам на всичко, което съм опитала в личния си живот и мога да го споделям с чисто сърце, че то работи и че то е истина за мен. Но тук си оставям една вратичка да кажа, че това не означава, че вие трябва да следвате и да вярвате на всичко, което казвам и правя тук. Нека то по-скоро ви служи като провокация, вие да откриете вашата си собствена истина и това, кое при вас ще работи добре. Или ако нямате никаква идея, може да повтаряте на някакъв модел в живота си, в който сте си избрали като осъзнаване или като хранене или като каквото и да е, докато не се отключи това, което си идва лично от вас, от вашето вдъхновение, защото това, което си е лично ваше, то ще бъде най-трайно, всичко останало само може да ви служи за неговата провокация. И говорейки за навици, резултати от здравословно хранене, искам да ви върна много назад, още през 1895 година, началото на 90-те години, когато работи американският доктор Хърбърт Шелтън. Всъщност той е роден през 1895 година и умира 1985 година, но в своята средна и зряла възраст той изключително много се занимава с лечението, забележете, с гладуване. Той е основател на клиника, където хора от цялата страна се стичат, за да лекуват нелечимите си болести с силата на гладолечението. И той е изключително безкомпромисен привърженик на природното хранене и природната хигиена в храненето. Издава десетки книги на тази тема. Основното при него е, че той използва гладолечението като метод организма сам да се пречисти и да се излекува от дадена болест. Честно казано, това не е нещо ново и за мен лично е съвсем естествено, когато оставим тялото си да се изчисти и се саморегулира, т.е. спрем да му даваме нормалните токсини, с които е свикнал. Нормално е то, когато има достатъчно жизненост, жизнена енергия в него, само да се възстанови. Не е нужно някаква изключителна външна намеса, защото нашите тела са изключителни изобретатели и вълшебници, аз обичам да им казвам, и могат наистина да си направят необходимото, за да си възстановят здравето и баланса, само когато ние ги оставим на мира, а ние го правим, когато първо спрем да ги замърсяваме с храните, напитките, вредните вещества, които приемаме и разбира се, си осигурим малко душевно спокойствие, защото здраве без спокойствие няма. Доктор Шелтън повече от 50 години работи върху това да избави хората от страха им, от невежеството към болестите и да ги научи как те да се грижат за здравето си. Здравето, което е рождено право на всеки един от нас. Знайки всичко това, още преди толкова години хората са разбрали, че гладолечението е изключително лечебно. Да, то продължава да се практикува и днес, но въпреки всичко то не е масово разпространено и хората като че ли нямат осъзнатост за този вариант. И точно поради тази причина реших да ви разкажа всички тези неща с на малко по-прост език, с препратки към настоящето, за да види всеки един от вас как може да приложи това знание в живота си, така че да постигне добри резултати. Друг човек, на който аз изключително много се възхищавам, това е доктор Ан Уигмор. Тя също работи в Америка, въпреки че е с латвийски происход
и нейната активна дейност е още през 1940 година, като нейната основна идея е била, че растенията са много по-богати на енергия, дори тя казва за хлорофилът, толкова е изцелителен за нашия организъм, колкото почти и слънчевата енергия. Дори тя сравнява пиенето на зелени сокове и смутита и по-точно на жива трева с това сено да си вливате слънчева енергия в организма, което на мен ми е останало в ума и много ме е впечатлило, но като цяло тя също разпространява за живителната сила на растенията, за тяхната невероятна способност да изцеляват организма ни и по-точно нейният работа е фокусирана върху детоксикацията на организма ни чрез сокове, смутита и по-специално изцеляването и детоксикацията с сок от житна трева. Между другото, аз съм правила малко по-подробно видео за сока от житна трева и за всички, които за първи път чувате и ви е много интересно, ще оставя линк към това видео. Аз също имам много добър опит с пиенето на сок от житна трева и изключително много го препоръчвам на хора, които се чувстват депресирани, потиснати, не знаят какво искат от живота и имат нужда от малко слънчевина, малко енергия, малко заряд, за да продължат напред. Изключително лечебно и повдигащо влияе не само на организма, но вие сами ще видите как сок от житна трева буквално клетките обожават и ще ги усетите как танцуват. Буквално сякаш клетките ви започват да танцуват от живителната сила на хлорофила. Доктор Ан Уигмор се изразява много интересно за растенията. Изобщо нейният светоглед е много подобен с този на всички пионери в суровоядството или в живата кухня. Аз ви препоръчвам да намерите нейни книги и да прочетете, ако искате да се задълбочите малко по-сериозно по темата, но като цяло тя, което това е оставила на човечеството и разпространявало изключително много, е точно лечението с сок от житна трева и тя също е стигнала до извода, че когато тялото се пречисти от токсините и че съответно ние го замърсяваме най-вече с незнанието си как да поддържаме телата си в най-добра форма и когато оставим телата ни да се самоизчистят с детоксикиращи програми или сок от житна трева, те наистина се самоизцеляват. Друга личност, която изключително много ме впечатли, е арменеца Артерхов. Неговата съдба ме впечатли с това, че той губи първите си 2 деца заради отравяне с лекарства и съответно той започва сам да проучва как се е стигнал до там, търсил е сам причините и след 18 години проучване и изучаване на различна литература, той стига до извода, че всъщност неговите деца били болни, са се разболяли заради неправилният начин на отглеждане. Той разбира, че причината за това е било неправилното хранене, самият той сменя режима си на хранене и съпругата му също и заедно създава третото си дете, което изглеждат изцяло на суровоядна храна и всъщност ме впечатли точно това, когато попаднах на някакви негови текстове от цитати от неговите книги. Той ми описваше децата суровоядци, точно както винаги съм си представила, че трябва да бъдат децата, пък и не само децата, и ние. И ние хората, че по цял ден пеели, радвали се, играели, ако не получавали нещо, не се тръжкали, веднага просто си сменят фокуса върху нещо друго, което им харесва, не изпадали в някакви депресивни състояния, никога не плачели за нищо, когато си лягали да спят, не се въртяли като шугави, веднага са заспивали с песен. Изобщо едни изключително жизнени и естествено радостни деца, без нещо да им се прави специално или да им се подарява, за да се почувстват радостни. Аз изключително бях впечатлена от това. Много се впечатлих. Не съм виждала такова дете наистина, който за съжаление ме навява на мисълта колко погрешно ние отглеждаме и възпитаваме
не само децата си, но и себе си, както и да е. Затова ви давам тази тема, всеки да си направи изводите и да прецени кое би му било полезно в живота и кое не. И друго, което много ме впечатли е, че когато отиват някъде, където знаем, че навсякъде се еде нормалната храна и когато има на масата поставени различни лакомства, торти, бисквити, близалки и плодове, тяхното дете изобщо остава абсолютно безразлично към другата храна, защото то не знае, че тази храна става за ядене. Те в дома си никога не са консумирали от тези вкусни храни и нездравословни, разбира се. Спокойно отива и си взима от това, което му е познато, плодовете или ако има сушени плодове и ядки и изобщо дори не иска да опитва от другите храни. Лично мен това много ме впечатли и ме вдъхнови и си казвам колко отговорни сме ние, родителите, към изграждането на навиците при нашите деца и колко е голяма тежестта в днешно време, когато навсякъде ни се показва за нормално ненормалното, при което да възпиташ по този начин дете става още по-трудно като задачка, но не е и невъзможно. Смятам, че колкото повече хора осъзнават това, най-малко биха имали достатъчно разумност да оставят всеки да избира каквото реши за себе си, без без да се налага като мнение, като поведение на другите, какво за тях е правилно. Нека имаме разнообразие от информация, нека имаме разнообразие и знание за различни опитности и различни резултати и нека всеки да избира сам за себе си, като не забравяме, че всеки осъзнат избор е достоен за уважение. И целта на моя канал е не да ви казвам как да се храните, а да имате шанс да направите осъзнат избор, изобщо не само как се храните, но и как се грижите за себе си. Една от най-съвременните пионерки в съвременното суровоядство е Виктория Ботенко, която също, подобно на Атерхов, стига до идеята за суровоядството заради нелекия си житейски опит. През 1994 година тя се оказва в положение, в което тя е изключително болна, нейният съпруг също, между другото тя е рускиня по происход, съпруга и също, но живеят и работят и отглеждат двете си деца в Америка, където попада в капана на здравното осигуряване и си дава сметка, че дават изключително много пари за здравни осигуровки, работят толкова много, а в същото време не получават лечение на множеството си болести. Просто сменят лекарства, страдат от наднормено тегло, алергии. Мъжът трябва да претърпява поредната операция, на която се оказва живото застрашаваща. И Виктория се опитва да намери начин да излекува и себе си, и децата си, и съпруга си по друг начин, защото вижда, че медицината не помага. И тогава, ровейки се в много литература, изследвайки различни теории, дори плаща изключително големи суми, за да стига до статии, които са достъпни само за доктори, която е изцяло медицинска литература. И в крайна сметка стига до извода, че те са болни благодарение на незнанието си как да се грижат за себе си. И когато стига до извода, че най-добрата храна е именно живата, но естествена храна, тя буквално за една вечер решава, че цялото семейство ще станат суровоядци, което е изключително драстично, но нейният случай е бил изключително драстичен. И въпреки, че са имали много борби и трудности, дори нейният мъж е казал, че предпочита да умре, отколкото да мине на тази заешка диета, но после става изключителен почитател самия той на суровата кухня и на смутитата, започва дори да измисля негови сурови бургери, които ги разпространяват те в момента, разпространяват книги и лекции в цял свят. Нейните книги може да намерите и на български език, както и на всички останали. Между другото, и това, което ме впечатли при нея е твърдата решителност
но тя е била породена от това, че тя е нямала избор. Тоест, нейният избор е бил или да продължат да плащат здравни осигуровки, да се лекуват с лекарства, които не дават никакви резултати, или да кажат край и да променят изцяло начина си на живот, и което се случва. Много е интересен техният живот. Ако нейната история и темата ви докосва, ви съветвам да прочетете нейните книги. Това, с което тя допринася на човечеството, е, че тя изключително много популяризира пиенето на зелените смутита. Може би сте чували за зелената вълна, за зелените смутита. Ако никога не сте чували, ще оставя линк по това видео с видео, което съм посветила и специално на тази тема, да се задълбочите, да се запознаете и да видите какво може да приложите в живота си. Специално тя популяризира много пиенето на зелените смутита като един добър заместител на основните хранене и изобщо като начин на хранене. Тя е една от първите, която разпространява правенето на сурови десерти, като протеинови десерти, протеинови барчета, различни мусове, различни видове топли живи супи. Да, живите супи могат и да бъдат топли и въпреки всичко пак да си запазят полезните състави. Съвсем скоро ще ви покажа как аз си приготвям сурови супи, сурови десерти, но умишлено не показвам толкова много различни ястия, които да си приготвите, защото в интернет можете да намерите много от тях. За мен е по-важно да знаете защо го правите. Защото много често вие виждате някаква рецепта, струва ви се лесна, струва ви се вкусна, правите, опитвате и ви омръзва и после фокуса ви се измества към нещо друго и не хващате основната идея. За мен е много по-важно да схванете основната идея, защо изобщо е важно да избирате предимно храни, които са от живи, непреработени съставки, плодове и зеленчуци. И оттам нататък вече вие сами, познавайки няколко основни принципа, и аз тук в канала си ви показвам принципи, с които вие да градите вашата си собствена здравословна кухня или хранителен режим, защото аз вярвам, че всеки един човек е изключително различен и има изключително различни специфични нужди и че всеки един човек познава единствено най-добре себе си и своите нужди. Именно поради тази причина само той може да ги открие и задоволи, но пък за това е необходимо да имате достатъчно много опит и информация и точно за това ви давам, за това се появявам тук, за да ви давам идеи, различни перспективи, за да може вие първо да осъзнаете, че грижата за собственото си здраве е изцяло във ваши ръце. Второ, да поемате отговорност за това. И трето, знаейки всичките тези неща, които ви говоря, вие да се чувствате достатъчно мотивирани всеки ден да надграждате нещо в своите навици, в посока да бъдете все по-здрави, все по-красиви и все по-щастливи. И да, изглежда, човечеството знае за лечебните ползи на суровите храни, на гладолечението от повече от 100 години, повече от един век. И въпреки всичко, когато излезете навън, влезете в който и да е ресторант или в който и да е магазин, ние виждаме как повтаряме едни и същи грешки. И затова, когато започнах това видео в началото, казах, че може би ние сме единствените разумни същества на тази планета, върху която разумните сили нямат никакво въздействие, защото ние продължаваме да правим едни и същи грешки. Или може би е време все повече хора да стигат до осъзнаванията, които и вие току-що вече придобихте. И по-основното нещо е да бъдат наистина отговорни. Защото да си дават сметка, че с всичко, което правят и мислят, и с всяка хапка и глътка, те не просто съществуват. Те създават. Създават живот, създават здраве и правим точно обратното. И искам моите видеа и мой канал да ви вдъхновяват,
да ви докосват, да ви помагат да откривате вашата си истина в това море от информация, да се свързвате с себе си, с истината във вас и да имате сила и решимост да прилагате това, което сметнете за правилно, независимо, че много често няма да срещнете никаква подкрепа нито в хората около вас, нито в приятелите около вас, нито дори и в семейството си. И да, не си мислете, че ние в моето семейство всички сме суровояци. Не, от моето семейство аз съм единствено почти суровоядка и всеки ден по 2 или 3 пъти приготвям на всеки различна храна според неговите потребности и нужди, без да ми се налага вече, да се налагам и да обяснявам кое е правилно и кое не. Смятам, че всеки трябва да прави това, което сметне за нужно по най-добрия начин, а всеки, когато е готов, хората, които са готови да възприемат и приложат дадена информация, те ще го направят и без да им се натрапва, да им се набива в главата или по някакъв начин да се манипулират. Който е готов, просто му трябва мъничко да види, да чуе, да разбере и започва сам да работи. А който не е готов, каквото и да правите, нещата не се получават. Така че, мили хора, искрено се надявам днешното видео да ви е провокирало и да се замислите и някак си да ви даде по-ясна представа къде е вашето място и кое наистина е вашето най-добро за вас самите. Виждате, че нещата като че ли не са чак толкова нови и ние повтаряме едни и същи неща от векове, за съжаление грешки и за съжаление не става въпрос само за храненето, ами очевидно и за войните и за всичките там други глупости, които не спираме да ги правим. Се мислим за много разумни същества, но смятам, че все повече хората ще бъдат благоразумни, че ще се отварят за истината, ще бъдат изключително чувствителни към истината и ще я търсят и ще я прилагат във всяко едно отношение в живота и на всички нива. Вярвам, че все с годините, които идват напред, хората ще бъдат все трудни за манипулация и броя на по-осъзнатите и отговорни хора ще нараства и искрено се радвам аз поне мъничко да допринеса за този процес и благодаря за всеки един от вас, който е част от този YouTube канал и който вижда смисъл от тази информация и който ме подкрепя. Това е изключително важно за мен, изключително мотивиращо. Благодаря за всеки един коментар, за всяко едно харесване, благодаря за всяко едно сърчице. Моля ви, бъдете осъзнати, бъдете отговорни, грижете се за себе си, защото ви напомням, че няма кой друг да го направи. А и грижейки се за себе си, вие се превръщате в своя по-добра, по-щастлива и по-здрава версия и така може да служите още по-добре не само за хората около вас, но изобщо на самия живот. И ви благодаря, че полагате усилия в тази посока. Благодаря ви, желая ви един прекрасен ден и до нови срещи! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.